Здравствуйте, приятели! Три дни се опитвам да започна публичния видеоблог с KTM XC500 сме 2022. Добре, малко днес е хубаво време. Хайде! Непознат човек. Яко Кал.
усещам, че задницата е по-закована някакси, защото и тежи повече гумата. Усеща се. Баланса се усеща. На видеото си няма да се види хубаво. Мажила вулкан. Днеска нямаме много време и затова е полянкаджийско изпълнение, но ще имаме по-хубави дни. Е, тук ще си поиграем малко на стръмното, да не е прекалено скучно. Това трън го сгазихме като... Как беше, пиян говно?
Жестоко. Жестоко. Как пока. Не обичам екалта. Ужас. Погадно местечко.
днеска съм и без очилата. И по тия конки е доста гъмно. Единствения спорт, с който стигаш там, където нямаш никаква работа, при който стигаш там, където нямаш никаква работа. Тъпо заходихме тук. Това адреналин как мори. Коляното. Yeah.
беше съвсем полянка диско днес. Трябва да се прибираме. Как беше, какво се чува, когато забравиш да спреш звука на камерата? Да се надяваме, че го имаме цялото видео от началото, защото предните дни предните опити имахме проблеми с сейфкането. Първото видео изчезваше. И затова не ги пускам предните видеа публично. Това ще е първото, което ще го пусна публично. Имам доста, които не са публични, но те не са за пред хората.
Оп. Днес стига толкова, трябва и да му ви срещу.